Voi ще поразяме. Ало, е съм по-здесь фурит. Ти от комите ли си? Да, аз съм Миран. Аз съм и Васил. Добре, елмо, че помоги ми до някъде. И аз мърна като. Момче, точно да. Може ли да участвам в комитетите? Завиши, имаш ли оръжие? И оръжия нямам, и гроши. Гроши. Трябва да ходим във Влашко, защото главният комитет там държат всички грошове. Иначе Лески, когато беше жив, раздаваше вътрешните комитети. Но сега вече го няма. Трябва да отидем във Влашко. Да вземем гроши и да ти купим оръжие. Да се надпотя.
Василия, какво ще правим? Не знам. Взехме ти оръжие от Влашко. Може да идем в брега на Козлодуй да чекам Христо Ботев. Чух, че идва с 200 човека. Какво ще кажеш? Няма да ходим. Добре, сега ако ще ги посрещаме, трябва първо да оговорим място. Трябва сега в вестникарницата да пуснем вестник за среща с турската полиция. Защото тогава се събират всички черкези, нацаи, нали. И ще има шанс малък да можем да идем до Козлодуй незабелязани да посрещнем четата. Няма да ходим, може и да успеем. Малък шанс. Ей! Трябва да намерим още чекници за четата. И трябва да намерим на тях оръжие. Искам да ходим във Влашко. Зато ходим до вас. Къде ще ги намерим? И няма никакви клиенти, бе! Оръжие. Да, му купи май. Има ли бая грошове или за пушка? Стига за пушка и за някой кама. Май добре, а? Ей. Добре да чорбаджи. Здрасти, чорбаджи. Здрасти. Пушката и камата колко струват? 80 гроша. Пушката и револвера. Револвера? И пушката. Револвера и пушката 130. Пушката само. Нали ти казах 80? Аз питах за камата и за пушката. Общо колко струва. И пушката? И камата. Колко струва? 100. Само пушката. Само Окей. пушката. Ема. Мерси. Давай. Тръгваме. Чао, чорбаджи! Чао, чао. Старт. Василия, добре си, бе? Ема и аз тъхвахме. Еди. Давай. Где те оцелиха? Как те оцелиха, бе? Маха. Чакай, че ми падна ножа. Не с пушката, ако може.
Чакай, ще я взема. Айде, ходь.